Биркус Агро посрещна земеделски производители във врачанското село Горна Вареница. Целта беше да покаже как се развива селектираната царевица и слънчоглед от Института за зеленчукови и полски култури в Нови Сад. Искам да благодаря на домакините от Вареница за отново добре направеното поле и да кажа за новите тенденции в селекцията на Института Нови Сад по отношение на слънчогледа и царевицата. Имаме нови вече хибриди, Амлето и Таурус, които са Clearfield. Имаме два нови Clearfield Plus, които са само за демонстрационни семена. И нови хибриди от експрес технологията. 4 има регистрирани в Европейския съюз, от които един или два ще имаме в продажба през 2018 година. Тук отново видяхме добрите резултати, които са се постигнали колегите от сръбските слънчогледи. И отново стария хибрид 3/4 на Института Нови Сад с традиционно добри резултати като добиви в Северозападна България. Нещата не са случайни. Разстоянието по въздух до Института Нови Сад е не повече от 200 км. Климата и почвите са аналогични, т.е. нашите хибриди са много адаптабилни, пластични и се представят добре в българските условия. За тези колеги фермери, които все още не са ползвали, препоръчам през следващата година да пробват и пшеници, и слънчогледи, и царевици. А също така, вече имаме и хибрид рапица през тази година. Пробвайте и новосадската рапица. Пшениците през изминалата година се представяха отново блестящо. Резултати над 900 кг и традиционно добри хлебопекарни качества. На полевата демонстрация е земеделският производител Рангел Димитров. От близо 10 години неотменна част от производството му е сръбската селекция. Ето какво използва той при царевицата. Добре се държат и почти няма година да няма добър добив. Като има години, стига до 1000 кг от декар. Александър Александров отглежда предимно сръбска селекция пшеница, но при царевицата той е акцентирал на силажния сегмент. Един стабилен добив през годините, значителна маса, при неполивни условия. Разбира се, последните години правим опити да поливаме царевица. Идеята е да се постигне по-висока рентабилност от това, което правим. Царевицата през тези години, които ползвах, се представи отлично. Царевицата е адаптирана за нашите условия. В Сърбия успяхме да регистрираме 300 хибрида царевица. Много силни сме в сегмента царевица за силаж и бяло зърно. Лансираме хибриди толерантни на циклоксидим. Хибридите ни са селектирани и да издържат на суша. Бързо изпускат влагата и най-важното – високодобивни са. Сушата е проблем за региона, но нашите хибриди се справят много добре. Освен това, са устойчиви на болести и неприятели. Не само в нашия регион, но и в цяла Европа хибридите ни царевица са се утвърдили като много квалитетни. С Пиргус Агро тук в България много добре работим за утвърждаване на новата ни концепция в селекцията на една от най-желаните от земеделските производители култури, а именно царевицата. Характерно за сръбската селекция е, че има царевични хибриди във всички групи по ранозрелост, подходящи за всички почвено-климатични условия. Такова е положението и при слънчогледа. Производството на Таурус за миналата година беше едно изключително добре. Дадоха отделни блокове, дадоха по 300 кг с добра масленост. Тая година също се много добре държат на засушаването в момента. В Clearfield сегмента популярен е хибридът Римисол, който се отглежда на повече от 20 милиона декара, но днес институтът лансира новата си генерация – Маестро и Таурус. За първи път на пазара са Clearfield плюс хибридите Смарагд и Самурай. За любителите на експрес технологията са предназначени Амлето и Анабела, устойчиви на всички раси синя китка. Генетичният им потенциал е над 500 кг от декар. Портфолиото е изключително голямо. И в него са включени хибриди слънчоглед, специално разработени за белачната индустрия с съдържание на протеини около 25%. Разбира се, помислено и за тези, които искат да отглеждат слънчоглед за птици.